Double. Yeah! Не мога, иначе не мога ходи. Я тръгни са. По-друго, по-друго. По-друго можеш да правиш. По-друго ще направиш, а? Напреди едно с вин. Аз какво съм, брат ми? Я не е майстър. Дай си гъм с крило. Пяня майстър, знаете ли? С Джетли, Джеки Чен. Шлезам, олад. Опа. Макарай, бе, е. От тука ли искаш да скочи? Стълбите ли? Всички си. Гле. Чая да си не засля задолу. Снимай. Снимай. Снимам, айде. Не, айде си бе. Де е, човек? Де е, са? Да вон, вон.